Чакай, не ти маха това лианите, бе. За какво са ти? Стига, имам по-добра идея. Ох, вълна. Кой ще правя? Аз ще направя такова легла, бе. Ще направя едно легло, да е по-реално, бе. Майнкрафт никога няма да направят реално. Защото са пичове. Ночи пич, голям пич. Айде! Край! Няма вече навън. Не сме в експеримент. И това е добре. Торчове ли слагаш? Станаха ли, бе? Парджолите. То няма нищо, бе. Те са в чест. Аз слагам още. Почвам да ми нюрствам. Абе, това око на паек за някакви отвари ли беше? Но аз с отвори не искам да се занимавам. А ти го изяш пак да виж тогава какво ще се случи с тебе. Кое да изям, бе? Окото. То моля се яде. Ама не да експериментира. Що какво ще стане? Ще се отрова? Да. И това е добре. Екстра. Като за начало. Аре, бе, върви. Тук работя аз. Хубаво, аз ще работя тук. Аз ще работя от тебе. Няма лошо. Опа, с брадата копая въгли. Логика. Много силно. Това е някъде до мене, близо до мен. Да, си праса тук пещера. С един приятел няма да се споменавам имена. Като почваме да копаем много надолу. И стигаме до един Y, нали, координат. Сега аз малко ти досаждам, здравей. И там почваме да копаем един друг, единични тунели. Бати, гледай тук какво става, бе. Тук им чуш, че ако паднеше такова. Какво си направил? Аз ти метнах торчове. Това е пещера, бе! Умник! Еми, какво? Аре да скачаме долу, бе. Аз скачам, аз съм сейф. Аз ти хвърлих торчове долу. Еми, дай ти ги фърли долу, умнико. Тук нещо и тук има вода. Ето крипър да не каже пъс. Ще кае той. Кае пъс на него. Охо, я бе. Тема. Тук нещо, бала. Нещо ме дразни. Тема. Направя стълб. Тук намерисва. Ма на какво намирисва да не кавам? На конски пъс. Да няма нужда от тази вода. Ей, брат, махай се от тук. О, метал. Металче, ама това педалче. А, това е зомби, бе. Аз много мразя скелет. Аха, ще дойдеш тук на... Бе! Махай се от тук, бе. Аре, изчезни, бе. Аре, бе. Аз си копая метал, а ти си биеш зомбите, екстра сме. Ми супер, какво? Абе, ти метал ли намери, бе? Еми го добър. Бат, за 7 минути мога да ти намеря диамант. Еми няма лошо. И това е добре. Ние да като намерим къде се развиваме, ние току-що почнахме да ни носваме. Тук намерих. Човек... Я, гледай ти, да не спомня. Точно, ама има паяк. Какво? Те ще му кажем здрасти. Точно това намерих. Малене да почвам ли да таковам дървото? Виж колко метал. Чакай сега, дай да изчезвам. Що не вземем дърво? Мен, първо ще вземем дърво обаче. Яко се нацепиме. Аз ще само това вода няма го взимам, защото долу бие на кух. Не знам. Не, всъщност не знам, ама ще почне. Аз имам идея как да почнем. Само тези горните дърва ще взимам. Да, и после лека по лека ще почнем да се изнасяме. Така ще събираме и пода. Това ще не е като маркировка. Опа, крипърче едно такова. Много е голям фудор. Много красиво. Виж ли красота? Ще махна аз това жен. Педал по чука! Анди Мъри. Бе! Ама ти бе. Тук е направено верно против щати.
То, абе, то къде отива, бе? То, мале, ти заключи ли честовете, бе? Ти знаеш, Не ни бърка в честовете, бе. то... Вземе само ни пържоли, дето ни трябват много. Братле, тук става лично. На къде бяхме, бе? Пържолите ми никой няма ги пипа. Ще стане лично... Тук на Семира. Тук ще стане лошо. Пате го. Ако е някакъв админ, няма лошо, той няма да е не вземе. Да не бърка. Не, някакъв админ, нищо няма. Абе, как се правеше? Хоум... как... Какво, бе? Изненада в течко. Добра. Текове. Айде. Абе, аз ще взема на пържолка, защото... Айде още една фурна ще направя. За какво? Оф малко. Така. Тук ще оставим въглена. Ма не слагай върху честа, защото не мога да отвориме. Върху честа не, ама върху... Абе, как беше да си го направим наша къща това, бе? Какво се пишеше? Не, някакво си правим къща. Не спирам да снимам. Добре. Аре, почна. Да. Здравейте. Опа. Бам. Естествено ще тия. Малин Иван сме ние. Така, малко въглища. Малко ли? Я гледай като та. Айде да не ми се точи манат на стане. Това survival да не... Надявам се да го направим доста епизоди. Трябва да си направим торч. Само един ли? Образно казано. Да, първо. Ба си умирам, ще изям една пържола. Може ли? Дай да препечем първо. Дай да направим такова първо, викам аз. Добре, първо. Събирай такова, бе. Тази вода е махна си на дръзни. Ми махни. Едно купче ще ми трябва. Вземай си. Едно купче. Дръзни шиба на тази вода. Си. Ти ли си по-силен? Тук има цял пашин. Аре бе, махни го, бе. Май ще ми трябва повече купчета. Ти 15, искаш ли? Преден с не. Аре, тук се развиваме. Сега добре? Че аз да направя такова. Ще направя... Писна ми вече. Абе, майни се. Да е по-прилично. Така. Аре, пещ. Не съм бати пещерняците. С моя текстур пак ти си по-бели гащи. С сърца на тях. Супер. А като ни трябва вода, нали? Абе, ела да дадеш малко въгления. Не да студя. Хубаво, аре, аз със луден планкс. Да допълня. Две. Въглените, сега малко от тях ще ги направим точно. Оф, не стана ли поне едната? Стана. Взимам да изям. Аз още нямам нужда. Колко дърво имам? 8. Не, точно за едно чеще малко. Аз дърво имам още. Имам 16. Имам един красен тейбъл, дето не ми трябва, ще го турнем така, за красота. Абе, как се правеше това, бе?
става. А, не, аз ще направя един чест. Чай, бе, ще го направим двойно, бе. Тук е малко дърво имаме. Къде си? Почнаха да ми спамят едни за CS. Я тик! За те тик, бе, ела! Ай, мале, колко дълго ще го правим това, бе, това клипче. Не да, ама после, знаеш колко време трябва да го правя, да го конвертирам. Един път аз ще имам да потиш. Сега, ако искаш, почвай ти. Има ли такива? И нахален. Тук вода има, нали? Да, имаше. Еба ти реално да капе. Капе ми. Ами не е реално, защото пред цимента не мога да капе. Нали е къбостол, не... Той е напукан камък, нареден. Да. Мале, ти къде си, бе? Събирам дърво. И къде точно? А. Ох, боже. Тук имаме стълбички, тия вайници. О, ти си направил дабл чест. Това е чудесно. Имам колко бини, да знаеш. Михо. Айде още 9. Станаха ли? Само. Само ги че ще изем една. Вземи си, защото да не вземеш да умреш. А. Абе, в този сервер имаше командата бек, нали? Да. Да. Умреш веднага бек и там. Това е малко нереално, ама си е та. От полза. Екстра си. Его бе, Майнкрафт блока, ела го види. Чакай малко. Че тука цепим дърва. Верно ли? Братле, вече стана късно и трябва... Залягаме. Абе, по тези лияни не знаех, че трябва да се такова, че мога да се катериш. Добро jutro. То продава къща само на промоция. Да, едно... Голям. Има такова лияни по страни. Какво е екстра си?